Слава на Господа! Продължаваме. Нека да прочетем за възможностите, които Бог ни дава, и четем от Евангелието на Марк от 10 глава, от 17 стих четем. И когато излизаше на път, някой се завтече коленичи пред него и го попита: «Благи учителю, какво да сторя, за да наследя вечен живот?» А Исус му рече: «Защо ме наричаш благ? Никой не е благ, освен един Бог. Знаеш заповедите: не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъжесвидетелствай, не увреждай, почитай баща си и майка си». А той му каза: «Учителю, всичко това съм опазил от младостта си». А Исус, като го погледна, възлюби го и му рече: «Едно не ти е достига. Иди, продай всичко, което имаш, и дай на сиромасите, и ще имаш съкровище на небето, и ела и ме следвай». Но лицето му посърна от тези думи и той си отиде наскърбен, защото беше човек с много имот. А Исус се озърна и каза на учениците: «Колко мъчно ще влязат в Божието царство онези, които имат богатство!» А учениците се смаяха от неговите думи, но в отговор Исус пак им каза: «Чада, колко е мъчно да влязат в Божието царство онези, които се уповават на богатството! По-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богаташ да влезе в Божието царство». А те се удивиха твърде много и му казаха: «Тогава кой може да се спаси?» Исус ги погледна и рече: «За човеците това е невъзможно, не и за Бога, защото за Бога всичко е възможно». Петър почна да му казва: «Ето, ние оставихме всичко и те последвахме». Исус каза: «Истина ви казвам, няма човек, който да е оставил къща или брати или сестри или майка или братя или чада или ниви заради мен или и заради благовестието и да не получи стократно сега, в настоящото време, къщи и брати и сестри и майка и чада и ниви заедно с гонения, а в идещият свят вечен живот. Обаче мнозина първи ще бъдат последни, а последните първи». Една възможност се дава на младежа. Богат, добре, в добра икономическа среда. Казаха ми за тук, за Дисълдорф, че е голям град, много богат. Гледах по пътя да намеря някой евро, ама нищо не намерих. Иначе казват, че са богати. Кажете ми вие, кой е по-богат? Тези, които са отвън, или тези, които са вътре? Кой е по-богат днес в света? Тези, които са отвън, в хубавите си жилища, вили, хубавите коли, мерцедес, каквото и да имат и да нямат? Или богат е този, който е тук? Кой е по-богат? Аз, брати и сестри, виждам, че всички ние днес сме богати. Благодарим на Господа. И Словото Божие ни казва, че този човек имаше едно желание да отиде да види кой е този учител. Този учител, който е красив, проповядва Евангелието, една добра вест. Кой е този? Кой? Той е готов да отиде и да му даде каквото и да е, за да спечели вечния живот. Това за него е бил проблем. Не отивайте при някой да му кажете, че ще умре. В нашата държава, ако някой казва, му питаш: «Кога умираш?» и утрят на дърво. Какво казваш? Ма след като ти ще умреш. Ще умреш. Но има и други, които казват, че който вярва в мене, дори и да умре, ще живее, казва Словото Божие, и вярват на това. Тези, които вярват в мен, от смърт преминават къде? В вечен живот. Този младеж в живота си няма Христа, но иска да спечели вечния живот. Отива пред до него и му казва: «Кажи ми, учителю, какво да направя, за да спечеля вечния живот? Какво можеш да направиш, братко? Кажи ми».
Представи си живота си преди да познаеш Христа. Ако някой ти каже, трябва да работиш за една година, за да работиш, за да спечелиш вечния живот. Няма ли да го направиш? Ще го направиш. Не, ще работи една година, ще спечели вечния живот. Този беше богаташ и беше готов да даде. Какво ще ми каже? Какво ще ми иска? Ще ми поиска 1000 евро, 2000 евро. Един златен крак, една златна ръка. Какво да му заведа? Да направя едно старчески дом. Това са добри неща като дела, нали? Но те не дават вечен живот. Не дават вечен живот. Какво да направи, учителю? Какво? Това ще ми каже той. Един и ми казваш благи, учителю. Един е благ, Бог е благ. Какво ме наричаш благ? Какво виждаш в Словото Божие? Какво се казва в Словото Божие? Казва да запази, да пази заповедите, не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъжесвидетелствай, почитай баща си, майка си. И в един друг евангелист казва и да обичаш ближния както себе си. Чувате ли? Ето там Господ застана на това нещо. Никой друг не го казва. Не убивай, не прелюбодействай, да обичаш ближния както себе си. И какво му каза? Всичко това аз съм извършил още от младенец. Обичаш ближния както себе си ли? Да. Сигурно, със сигурност, да. Добре, тогава. Едно нещо ти липсва. Едно, все едно да ти казва Господ, едно нещо ти липсва. Само едно ли ми липсва? Едно. Едно нещо. Много пъти, не многото неща, много пъти едно нещо ни липсва. Брата Луис ни казваше винаги в Атина, и то редовно. Той имаше вилата си и всеки петък с съпругата си отиваха на вилата там да си починат. Марица, взели храната за съботата, взели тенджерите, взели дрехите, взели децата, взели свекървата, да кажем, всичко е взела. Всичко ли взе? Всичко. Айде, отиваме да си починем на вилата. Дай ми, Марица, ключовете, за да влезем вътре. Кой ключ, вика? Кой ключ? Ключа, за да влезем вътре. Ключа, ти не е ли при теб? Не е ли при теб? Не е при теб. Ми къде е ключът? Ключът е, вика, в къщи. Ма нали всичко взехме? Да, обаче едно нещо ти липсва. И това едно нещо е толкова важно. Толкова сериозно и необходимо, че без него не можеш да влезеш. Едно ти липсва. Какво е това? Едно. И кое е то? Кажи ми, учителю, кое е това едно? Ще отидеш да продадеш всичко, каквото имаш, ще дадеш на сиромасите и ще имаш вечен живот. Лесно ли е? Как беше нашият Христос? С сандали, видя учениците, рибари, какво ще едеме? Каквото намериме? Ма аз не мога. Аз съм богат. Искаш ли да спечелиш Христа? Искаш ли да спечелиш Христа? Трябва да отидеш да продадеш всичко. Какво да продам? Къщата си ли? Не, Господ не иска тези неща. Ще отидеш да продадеш всичко това, което имаш в сърцето си. И ще кажеш на Христа, ела ти, Господи, да живееш в сърцето ми. Като търговец, който беше търговец на маргарити, на бисери. Младежите са много по така, нали, да не са ли украсим малко, ма да не взем ли малко, да си боядисаме косите, очите и така нататък. Какво е най-красивото, казвам аз? Физическото, естественото. Не си промени нито цвета, нито нищо. Защо не ти ли харесва така, както ти? Господ те е създал такава. Господ те е създал такава, каквато си. Ма на мен ми харесва. Трябва да продадеш всичко. Всичко да продадеш, което не е Божие. Едно нещо ти липсва. Едно, само едно ли?
отиди и продай всичко и ела да и ме следвай, да станеш и ти един мой ученик. Знаеш ли какво означава да си ученик Христов? Знаете ли какви бяха учениците? Възкресение на мъртви. Умножаваха се хлябовете. Видяха Господе да говори с Отца, когато се преобрази с Илия, с Моисей на планината на преобразяването. Господ им даде в сила, власт. Отивайте, проповядвайте Евангелието и където и да отидете, изцелявайте. Изцеляваха куци, слепи. Видяха възкресение. Какво заслужава? Какво заслужава в този живот? Повече от Христа. Кажете ми, какво заслужава повече за този младеж? Какво беше то? Какво беше? Когато той чу това слово, знаете ли какво направи? Посърна от тези думи, наскърби се и си отиде. Чувате ли? Отиде си. Откъде отиде? От църквата, в която се намираме ние ли? Откъде си отиде? Отиде си от Христа, брати и сестри. Откъде си отиде? Отиде си от получението на Евангелието. Не му харесва Словото. Тежко е това Слово. Христос дава възможности. И дава днес възможност. Помня преди един месец, дойде една сестра от Албания в църквата. Бог я новороди преди малко, беше я посетил, промени живота ти. И тази жена работеше в различни къщи и чистеше. Дойде един ден на църквата и ми каза: брат, дойдох да ти кажа нещо. Може ли да отидем при една къща? Какво да правим там? Там има един старец, по-точно 43 годишен, и иска да се молиш за него. Можеш ли да дойдеш с мен да отидеме? Ми да отидем, щом казваш. Свърши църквата. Имахме Господна вечеря в неделята. Към 5 часа след обед взех съпругата си и отидахме в този дом. Влязнахме вътре в този дом. 43 годишен, 2 метра мъж на едно легло. Неговата майка 80 и нещо, 87 години годишна, която му слугуваше. Той беше сляп, 43 годишен сляп, 2 операции беше направил, имаше тумор в главата и беше ослепял. 43 годишен. И той беше там, на леглото. Видях до леглото му една снимка, 2 метра мъж, който мускулест, човек, който ходеше на фитнес, силен, и сега го видях на едно легло. И след малко идваше смъртта. Казваше се Тодор. Казвах му: Тодоре, днес дойдох, защото тук моята сестра ми каза, Таландуса се казва, ми каза за тебе. Дойдох да ти кажа Евангелието, Тодоре. Искам да ти прочета. И му четях от Божието Слово. Четях му за Закхей, който се качи на дървото, за да види Господа. И го питах: Тодоре, искаш ли да видиш Господа? 10 минути, 15 минути говорих му за Господа. Уморих ли те? Той каза: не. Сигурен ли си? Не. Искаш ли да си отида? Не, не си отивай. Искаш още да ти говоря? Моля те, говори ми още. Още 5 минути му говорих. Тодоре, да се помолим ли? Искаш ли? Да каза да се помолиме. И той казва, и се помолихме заедно и казах: Тодоре, искаш ли да приемеш Исуса Христа като личен спасител и Господ? Едно нещо ти липсва. Да приемеш Исуса Христа като твой личен спасител и Господ. Да приемеш поканата Божия. Искаш ли, Тодоре?
Помолихме се, той се зарадва. Ако искаш, пак ще дойде. И пак ще дойдеме. Той каза, да, да дойде. След една седмица пак отидахме. И след две седмици Тодор отиде на небето. Това беше възможността, която той имаше. Едно нещо, което му липсваше. И това едно нещо Господ в последния момент гледаше да му го даде, за да влезе в небесното царство. Едно нещо. Както и на този младеж. Едно нещо му липсваше. Помислете, този младеж. Аз казвам. Не знам, Бог знае всичко това. Аз така си казвам, да няма живот. Далеч от Божията любов и да казва. Може да е пораснал 40-50 годишни, да е станал 60, да е ял сьомга, да е ял най-различни неща, да е отивал в на екскурзия на много различни места. Ние така казваме, да отидем в Майами, да отидем в там и там. Животът е пред нас, имаме пари, имаме едното, имаме другото, но едно. Какво стане? Остарял си. Може и този младеж да е остарял и дойде в момента, в който той си отиде от този свят. И отива сега. Даде ми се възможност, но аз не я взех. Бе ми дадена възможност и едно голямо защо? Защо? Защо да не приема Господа като личен спасител и Господ? Защо да не дам сърцето си на Христа? Какво иска Господ от мене? Не ми казва да се женя ли? Да направя деца ли? Да отида с съпругата си на разходка? Какво ми каза Господ? Ще отидеш в Дисендорф. И аз се зарадвах, че в сърцето си исках да отида в Дисендорф и видях, че билет е много по-ефтин. Нито много, нито малко. 17 евро. И 17, 34 евро ми излезе отива на връщане. И аз викам, сега пак ще дойда. И вижте сега, дойде възможността. Аз не я отхвърлих. Не си отивай днес. Наведен, нито наскърбен, но си отиди с Исуса Христа в сърцето си. Отиди си днес с Христа. Учениците, когато чуха това, какво остава тук? Колко трудно може човек да следва Господа след този въпрос? Какво стана? Ние всичко, Господи, оставихме. Аз оставих семейството си. Но ми ли каза, ела да ме следваш, и Андрей, и Йоан, и те всичко оставиха, всичко за себе си и те последваха, Господи. Знаете ли, брати и сестри, какво видя Господ? Че тук в Дисендорф, което аз виждам, е, че един панаир духовен. Къде може да видиш и да видиш такава радост? Между братята си. Преди две месеци отидах в Милано. Хубаво ли беше в църквата в Милано? Мога да ви кажа, че мога да ви кажа за кухнята на сестрата, за кухнята, какви столове има. И не отиде ли в Милано? Ми ще влезем в интернет, в Google Maps и ще видиме отблизо Милано. Аз не искам да видя Милано. Не искаш ли да видиш Дисендорф? Има хубава река, има хубави неща. Да излеза да ходя. Аз не дойдох за тези неща. Не ме интересува Дисендорф. Това, което ме интересува, е църквата на Исуса Христова, братята и сестрите ми. Дойдох да видя вас, братя и сестри. Оставихме всичко. Какво ще стане? Какво ще стане? Сериозно ли говориш? Какво ще стане? На тебе ли? Това, което око не е видяло, ухо не е чуло, човешко сърце не е съкачило,
тези неща, които кой е приготвил? Бог на кого? На тези, които го обичат. Възлюбени братя, нашето защо да бъде защо като следното, а, Господи, защо да не сме извършили повече неща в този свят? Защо да не отворим сърцето си още повече и повече, да отидем да видим един брат, който е болен, да се обадим на този брат? Е, тук, брат, да, сестрата не може да ходи много, но имаш телефон, сестро, нали така? Имаш с телефон. Какво ще се обадиш? Ще се обадиш на небесният си баща. Господи, моля те, благослови братята ми в молитва. И когато Бог ти вложи на сърце, обади се и кажи: братко, какво правиш? Бог да те благослови, Бог да ти помогне, Бог да ти даде сили. Какво има другия брат? Защо да не правя повече неща, Господи, за теб? Не защо с оплакване да се наскърбя и да скимна, да посърна. Благославям ви в името на Господа. Пожелавам ви Господ да ви благославя, да ви умножава постоянно, да слушаме за вашия растеж тук в Германия. Възлюбени братя, целта е да вършим Божието дело и да вършиме Евангелието Христово, което ще бъде проповядвано във всичките народи. Вие, които сте тук в Германия, сърцето ви ще гори, за да се проповядва Евангелието Христово. Както братът Левтери отива в други държави, Господ да го благославя силно. Ние ще го придружим в молитва и ще се молиме един за друг, за семействата ни, за децата ни. За България също, между нас има и българи. Благодарим на Бога. За всички държави, за всички народи да се молим. И най-вече желаем Господ да дойде да ни грабне, за да живеем вечно с Него, Бог с нас.